Казвай. Какво да ти казвам? Ето, кажи така сега. Ще казвам. Ето го, ето казах. Динко Бартера. По-силно е. Да, бе, няма викам сега. Динко Бартера. Да, дай ми по-близо от камера. С кой? С навигатор от Ябланица. Къв беше той? Я Рачо, я Кучето, я... Нещо... Гаспачо. Гаспачо. Я Гаспачо. Кой ще да е? Въпросът е да има навигатор. Добре. Как е навигатора? Кой е навигатора? Гаспачо с къпчета. С къпчета, Там има наставления, му се дават от някои ябланчини. Червената яблонска стрела. Браво, браво, това е. Върви, гледай как върви. Това е колата. За малко повече той във въздуха. Влиза в ямата с кълта. Минава като че ли по Витошка. Скоро сигурно е ходил до София. Мина като по Витошка през ямата. Коментар Валери Вушев. Да, коментара съм аз. Ето виж как взима завоя сега. На най-големата височина. Радослав Лазаров бил този. Радослав Лазаров не е с къпчето той. Не знаем кой е навигатора. Те казаха, май. Няма, той каза, че няма да се върши. Затова не знаем кой е навигатора. Един от тримата е. А може и Кучето да. Мълчи сега. Ето бе, гледай какво бързо минава момчето бе. Най-бързия на трасето. Нема бутай, че ще изкривим кадъра. Приближавам до тебе. Аз съм възхитен от ездата на Бартера и как ще те бутам. Опа, предцата се дигна. Ама това е бе, най-бързото каране на трасето до момента. Стрела се въздуши. Червена яблонска стрела. Яблонска халва ли? Стрела! Добре. Първата обиколка е завърши успешно. Да. Браво. Това е ритмалкото какво. Гледай как минава през това. Айде! Ти си номер едно. Много викат бе. Гледай, публиката. Гледай как скача бе, той знаеш как скача. Виж погледни как се движи бе. Ти изчезни мозъка от главата и той се кара. Ама изчезна вече. Напротив, не мога да му изчезне музика. Сега му е дошла музата. Да. Бе, кара яко. Кара, ама тогава се кара, като не мислиш, само караш. Не трябва да мисля. Погледни бе, с конфляска. Колко мога да видите, ето кара. И не е жален, че е вика такова. Ей, бързо се движи.
Деве там рипнеха, но пръхта не мога стигна да е. Оха, как скочи. Ей, оставим финала. Колко е?